Защо Ulefone Armor 34 Pro Plus е най-харесваният ръгет телефон? Той има вграден DLP проектор в себе си. С едно натискане проектираш филми, сериали и каквото си поискаш навсякъде. С достоинча автофокус и общо взето си имаш подвижно кино в джоба. Той има и една от най-големите батерии на пазара. Цели 25500 мАч. Държи със седмици, а когато падне, в комплекта е включен и 66 ватов адаптер за бързо зареждане. Под капака му се крие MediaTek Dimensity 7400X, 16 ГБ RAM и 512 ГБ памет. Дисплеят е 7 инча Full HD+, 120 Hz. Сертифициране по IP69, IP68K и военен сертификат, което означава, че е ударо, водо и прахоустойчив. При камерите имаме 50 мегапикселова основна, 64 мегапикселова инфрачервена за нощни снимки и 32 мегапикселова селфи. Armor 34 Pro Plus е достъпен на greenmobile.bg, официалният представител на Ulefone за България. Заслужава ли си популярността? Напиши ни в коментарите и не забравяй да ни последваш за още интересни видеа.